Уважаеми сънародници, българи, много са поводите за гордост в нашата 13-вековна история, не малко са и честванията. В повтарящата се рутина на тържества и юбилей често патосът расте, само за да съживи едно утихващо с годините вълнение от събитието, което честваме. Защо обаче априлското въстание, започнало във вашия град, е и ще остане повод за вечна и неподправена гордост на българите? Всъщност, то не беше първото. Нито в 5-вековния мрак на робството, нито в цялата ни история. То не беше и най-масовото. Съюза на офицерите и сержантите от запаса и резерва. Община Копривщица. Общински съвет град Копривщица. Дирекция на музеите град Копривщица. Народно читалище Гражданенчо Палавеев. Женско дружество Благовещение. Клуб Традиция клон Копривщица. Средно общо образователно училище Любен Каравелов град Копривщица. Танцов клуб Кръшко хоро. Село Чифлик. Община Троян. Ротър груп Влад Пирдов. Цветя от бившия министър на отбраната Николай Цонев. От Движение България на гражданите. Години назад по кълдъръмените улички на възрожденска Копривщица, откъдето тръгва кървавото писмо, гръмва първото славо на поробителя и се пролива първата кръв. Един пледолик младеж на име Каблешков възвестява: на оръжие! Далече и близък миг, далечен в годините по своето рождение, и все пак незабравим миг, съпроводен с безбройните жестокости на башибозушките орди, с пепелището от опожарените села, с безчовечно изкланите хиляди жени, деца и старци. Един народ бе избиван. Къде? В Европа. Има ли свидетели на този факт? Един цял свят. Но под ятаганите, под песилото и горящите клади, след страданията израсна подвига на стотици в името на народната свобода. Страданията не са били напразни. Кръвта, попита в родната земя, днес ражда плодовете на една епоха откърмила героизъм. Копривщица затвори априлската епопея. Себе си храбрите мъже на Копривщица. Поп Никола Белчов, Найден Поп Стоянов, главен учител, Цако Будин, търговец и стар член на комитета, Нешо Поп Брайков,
Илия Мангарът, стар войвода, доктор Рашко Хаджи Стойчев, Тодор Габлешков, Райко Енев и Тончо Кесяков, търговци. И клетвата станала. Револвера, старата сабя, Евангелието и кръста. Пред тези символи са заклятниците с треперещи от вълнение гласове, произнесли думите: Заклевам се в името на всемогъщия Бог, Заклевам се в името на всемогъщия Бог, че за славата на народа си че за славата на народа си и за честа на православната вяра и за честа на православната вяра ще забия 500 годишния ръждясъл български нож ще забия 500 годишния ръждясъл български нож в сърцето на турския султан. в сърцето на турския султан. Ако пристъпя клетвата си Ако престъпя клетвата си, да бъда проклет от целия български народ да бъда проклет от целия български народ и ми постигне най-суровото Божие наказание. и да постигне най-суровото Божие наказание. Амин! Амин! Началото било сложено. Започнала трескава подготовка за въстанието. Тайното събрание в Шабановата къща приключило късно през нощта. Луната като велика надежда огряла душите на първите неустрашими бунтовници. Които с кремаклийки, пушки и дървени топове, с брадви вили и коси тръгнаха на бой срещу вековната Османска империя, за да извоюват с кръвта си свободата на любимото ни отечество. Притихваме от преклонение. Пред нас са символите на априлското въстание. Черешавото топче и знамето, асистирано от топчиите и копривщенската учителка Евлампия Векилова. Те ще присъстват, за да озаряват минутите на народното величие. Незабравимата пролет на 1876 година разцъфнала в закровените надежди на поробените българи за свобода и правда. Ден след ден все повече озрявал и се оформял плодът на апостолското дело. Народът се подготвил за масово въоръжено въстание. Революционният комитет в Копривщица, ръководен от своя енергичен председател Тодор Габлешков, развивал особено интензивна и ползотворна дейност. Подобно било положението в Панагюрище, Клисура, Батак и Перущица. Революционният подем събудил надежди, но изтреснал малодушните. Намерили се обаче предатели, които уведомили османската власт за предстоящия бунтовен взрив.
Каблешков, Цоко Будин, Брайко Енев. Турският големец пристига в града по южния път от към Стрелча понеделник на 19 април. Възседнал буйния свят, той преминава наперено и гордо през площада, овладян от самочувствието на заповедник, напълно уверен в успеха на своята мисия, се отправя към Конака, където бива посрещнатото безпокойния Мидин. Предизвиква смут, тревога сред членовете на местния революционен комитет. Още същата вечер те се събират на съвещание в къщата на Патю Млъчков и решават да дочакат суд арести. Първите жертви са Брайко Енев и Георги Тосунов са заклятник. Това е начало и част от коварния план. Едно заптие повиква Брайко Енев да се яви в Конака в качеството му на Аза, общински съветник, където бива незабавно задържан. Две други заптиета са изпратени да арестуват Георги Тосунов. Измъкват го от дома му недооблечен и с насилие и бой го отвеждат в Конака. Покрай кафенето на Танчо Шабанов, покрай керенилото и църквата Успение Богородично, глутницата на Неджипа Ага върви спокойна, сигурна в себе си, за да похлапа след малко на Каблешковата кола на борта и с коварство да арестува размирния син на чорбаджи Лулчо. В същото време Каблешков лежи болен в собата, измъчван от треска и мрачни предвиждания за бурята, която скоро ще се развихри на тропския български небосклон. С появата на турците болестта отстъпва и той успява да се измъкне през Кумшулука от към черковния двор, за да се отправи към къщата на Рашко Хаджи Стойчев. Неговата втора майка, сладкодумната Ана Каблешкова, запазвайки пълно самообладание в тия минути на върховно изпитание, поканва на почерпка неканените гости и съобразително успява да ги заблуди и отправи обратно. И докато Неджип Ага безне от неуспеха по пътя си, Каблешков и набързо събраните в дома на Рашко Хаджи Стойчев са заклятници, единодушно, с горящи очи и пламнали сърца, гласуват историческото решение да нападнат Конака, да обезвредят турците и освободят затворените си другари. Настъпват
критични минути. Не джипага е хитър и опитен главорез и слизи. Но вече е късно да се спре в прищения поток. Всичко се развива с шеметна бързина. В изпълнение на решението за вдигане на въстание, Тодор Каблешков поваща 20 въоръжени мъже по Геранилото, а други 6, водени от началника на комитетската тайна полиция Георги Тихалек, тръгват покрай Бяла река с задачата да ударят с общи усилия Конака. Никола Клисаров се покачва на църковната камбанария, за да развивае кампаниите и да възвести началото на епичната борба. Близо до Калачевия мост, зад тяйто Карагиосе и се опитва с ножката се върга, но Георги Тихалек го изпреварва. Дига мечкарското си шишена и го изпрасва в гърдите на омразния противник. Гръмва първата пушка на априлското въстание. Кампаните звънят призивно. Въстанието започва. Горди Орел Каблешков, превъзмогнал тежката болест, повежда братята си. Ето ги и първите неустрашими бунтовници. Лети първия сигнал Тодор Каблешков. Носят се Никола Беловеждов, Зако Будин. Към възстаните се присъединява и Кап Никола Белчик, а такава и групата на Георги Тихалек. Само не чипа преди присъствие на духа. Гърмят Винчестър и щаби, стига рабство и тиранство, търкалят се в пръвта избитите жандарми и запти. Само Нечалян и Лютия Медюрин. Ликува победилата революция. Турският монах, синоним на султанското величие, е превзет. Знамето с пълномасеца се въргаля в кълта. Кипи революционната ярост на капривщенци. Смачкани и захвърлени на земята за турските символи на атрибути. Опни съвремен и не забрави 20 април, израз на българската свобода. Твоето светло утро, българския народ установи своята правда. А сега на площада пристигна Иван Поп-Стоянов, делегат на оборище и секретар на привременното правителство. Никола Караджов, председател на Клисурския революционен комитет. С братски целувки и ликуващи приветствия, те се срещат щитоваците на Конака, за да скрепят общата си вяра в победата на святото дело. Ръководните революционни дейци се отправят към Спицарията, за да установят там своя щаб. Тодор Каблешков бързо да извести на своите другари в Панагюрище и Клисура, че жребият е изтеглен и Копривщица е струшила робските вериги. Просълзен и разтреперан, той пише своето кърваво
Цветаново писмо, най-пламенната и най-трогателна прокламация в българската история. След половин час не се удаде. Сега тук народа моля да Правете се, дигате Братя, вчера пристигна в село Нешибагай с Пловдив, който поиска да затвори няколко души заедно с мене. Като бях известен за вашето решение, станал на Оборешското събрание, повиках няколко души юнаци и след като се въоръжихме, отправихме се към Конака, който нападнахме и убихме Мидюрина и няколко саптии. Сега, когато ви пиша това писмо, знамето се развява над Конака, пушките гърмят придружени от така на черковните кампании, а юнаците се целуват едни други по улиците. Ако вие, братя, сте били истински патриоти и апостоли на свободата, то последвайте нашия пример и в Панагюрище, Копривщица, 20 априли 1876 година. Тодор Гадлешков. С кръвта на убития Мидюрин. Връчва ви на младия лаванта баджия Георги Салчев, който получава благословията на поп Никола Белчов. Мята се на своя вихрогон и бясно полетява към Панагюрище, където друг коприщенски орел Георги Бенковски ще дигне на вода на въстание. Към клисура след градска разгяла се понася Никола Карачев. Изпращането на Георги Салчев и Никола Карачев, въоръжени въстанически чети, състав от 20 до 250 души, тръгват да заемат определени позиции около града, а военния революционен съвет, ръководен от Тодор Габрешков, се оттегля в спицарията, за да гласува своите току-що родени революционни декрети. Празнувай! Весели се, народе! Пияното лудото вино на свободата! Ти прав тук в Копривщица създаде своята демократична република! Ти превари всички своето дразновение! Знамето винтовно, което ти развя на 20 април! Така да потъна на твоите стан! Абел Марсено! То бе понесено от потомците на априлци, за да заплющи чисто свято и победно днес и завинаги над обичаната ни майка България! Аз съм български, който потомци ми са те. Аз съм български, потомци ми са те. всички не са съвестни. Ако е кротък, значи... Иван,
съседи